Kızım, kızım var, çok güzel kızım var. Yavrum, yavrum var, çok tatlı yavrum var. Kızım, kızım var, çok güzel kızım var. Yavrum, yavrum var, akıllı yavrum var. Mis kokulu gülsün, kafeste bülbülsün. Sen benim ömrümsün, gülümsün. Ailemizin neşesi, ciğerimin köşesi, canımın güvercini benim kızım. Mis kokulu gülsün, benim ömrümsün, kafese bülbülsün, gülümsün. Ailemizin neşesi, ciğerimin köşesi, canımın güvercini benim kızım. Baklava samsası, çikolata tatlısı, mahallenin farklısı, dünya markası. Baklava samsası, çikolata parçası, mahallenin farklısı, dünya markası. Yüksek yüksek tepeye
mı baksanıza? Asla eti şeker, en damlı yeter. Kaynası gibi sultanlara benzer, anasına benzer de gamzesi var. Çabası gibi gözleri var, gözleri sürmeli, kaşları kalem gibi. Bakın rövişeme parlıyor güneş gibi. Поздрави специално, продължаваме за майчето, за хорватката много специално. Специално за хромотката. Адио Рияма. И
за принцесата, за кралицата на дансинга специално. Check, check, check. Don't miss this, 'cause we're done.
üzerinde falan gibi geçeriz. Gelinimle yan yana hayvan gibi. Yeah.
едно специално за мъночки да ме хранута. Айде, Юша! Yeah.
дами, сега искам пред камерата едно голямо горчиво! Айде горчиво! Yeah.
тогава много специални поздрави. Продължаваме за свайката, за хороводката, а и за друг специално за ваши приятели. Специално за свайката да продължава оригинално и най-вече за прекрасната снахичка. Ади за Барбито, оригинално.
kızı mı baktım? Çikolata harika. Silahlarla yaktım. Ortakları çatlattım. Düşmanlara kalktım. İyi de kan pozdurup spesialno za svajkete. Za najkontrolite svajke spesialno. Bizdeki sosyal
Sevgilime gelsin özel özel. Aman aman aman
така, много специални поздрави. Продължаваме за бабата. За бабата. Тя желая едно бавно право хоро. Специални поздрави. Прекрасно семейство, разбира се, са най-прекрасните.
Хайде поздрави за проводката специално! И особено на най-бодрунки!
чама дойки. Оригинално за хороводката специално. Ходи по калунче и пасу, ела! Специально, оригинально, нека да продължаваме.
специално нека да продължава. Gideriz birinciyiz. Gidemiz
Но специални парички пристигаха лично от Минито. От труд тя поздравява моето прекрасно семейство, но специално, и ако обичам Минито, нека да победи хорото. Специално за нея продължаваме оригинално. Поздравите са много специално за труд, за Минито. А ти за водачката. Тя поздравява моето прекрасно семейство и пожелава много здраве, много щастие. И по пътя на вятъра в живота, разбира се. Я съм Еми, бе! Айде, труд! За ми то специално за труд, нека да продължава. Ало, децата, усоката да са. Специально.
Şey bası original. Haydi bakalım. Haydi bakalım mı?
руку, Йоконда Бекусу, среди женщин дур, веселить не буду. Kızım kızım Nazlı da kızım hadi bakalım. Sıcağın olsun herhalde prensesi.
така желанието на Дудка е всички сватове там под шатрата, нека да заболя тук на дансинга. Айде ако обичат сватовете тук на дансинга, айде труд! Айде всички турчани, ако обичат тук на дансинга! Айде заболяйте, моля, моля, айде на дансинга, сватовете! Всички дойди, без изключение. И така, много специални поздрави продължаваме за бащата на булката, за всеки специално. Почека да продължава оригинално и най-вече за младо прекрасно семейство. We'll be right back.
Женика, за Шердака специално за Яшар. Нека да продължава към сега.
И на ноги чекаме минутката, продължава специално за гостите от Снеба. И за всички приятели на Данциги, оригинално за Труд, за Карлово. А ти ги чекаме да продължава оригинално. И аз съм... Thank you.
resimle, bunlar boş işler. Продължаваме с едно право диатично, сега ще бяха рао.
нашия приятел много специално. Само специално за Света, за Труца и Янко, за Водоча специално. Несла.
Kanalı kız. Hadi kanal. Çal, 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 güzelleri oyna.
Специално продължа. Thank you.
Ти си най-прекрасните продуценци специално! За трени за Еврей Цесуда! Още по-яко, още! Ами сега всички заедно! Горчиво! Горчиво! Чакай, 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 ч
Sen kitap ellere ev kurmasın.
Hadi pozdravi za Kosivo sa Helmo. Специални поздрави пристигнаха лично от шефката Жъста Боиски. Оригинално Ади чита ремикс да продължава. Косиво специално, нека да продължава. Поздравите за лично и категорично от шефката. И така пристигна една паричка от майката на булката за Косиво и за Стамбулисти специално за нашите приятели да продължава. Хайде, чита ремикс! Славе Самолиски, оригинални сте бе Косиво. И поздрави за всички карусани. За трудът оригинално. Лично багириса за Косиво специално. Нека да продължава. Хайди за най-добрия багирис за номер едно. Number one! Специални поздрави пристигнаха от нашия приятел от Асен, от Рус, но специално за малото прекрасно семейство.
за най-красивата булка и за най-готиния младоземец. Поздравете с лично от Асен. От нашия приятел, по негово желание, продължаваме с кючека една сочна пастичка. Айде! Айде за най-готовите бъджанаци, които чека да бъдат.